И здравейте хора, аз съм Edit.bg и днес ще играем с... Че забрах името. What the fuck, mate? И днес играем в Густа, Kit PvP, малко ми лаги, извинете за това. Имаме слаби компютри. И сега ще ги понапляскам. Ако не ми лагиш. И сега ще посредно 6 лаги. Добре, аз се крачам PvP. Но аз съм супер слаб. Иди, купаеш някакви. Храци, ето го храци. Аз тук съм майките храци да... Тихо е. Храци, Селфи! ето с храци. Аз понякога така се базикам с хората. Веднъж Еди играе Kit PvP. Не Kit PvP. Он е някакъв се прави, че ще я фъка. И Еди се снима с него и он я започва да го би. Но пак го убих! Не, той те уби. Убих го! И ти викаш, измамник, нечестник. Аз исках селфи! Не ми ти като селфи. И ето ми хитовете. Kit PvP, Spider-Man, и нататък. Вие би трябвало да ги знаете. Защото не са само в този сервер. Ето вижте, че всички китове съм ги купил, освен този, защото този не може да се купи. Това са книгата. Аз също съм ги купил, просто някой не мога да го използвам. Тоест един не може да се използва. И сега ще играем с Kit Fisherman. Един много добър с Fisherman. Само че жестоко ми лаги. Не знам, тук имам някакъв кит. Вайпър. Не знам какво. И чакайте, гледайте. Като прихвана някой. Аз забравях, че тук имам супички лайв. Аз се чуя, че толкова бързо умирам. Ах, твоята кожа и мишка е лами, бе. Ако не ми лагиш, ще знаеш как ще размажа, бе. Окей, някакъв на 360 уби Spartan Legend, аз си го репортна. Репорт. Някакъв. Аз не съм нуб, но ми лаги. Извинявам се, ако имате по-лаги толкова колкото на мене. Даже много се извинявам. Ама... Зайче, бързо! Аз то Spartan Legend го репортнах за хакер биене на 360. И какво като те би на 360? И аз мога бия на 360. Вие имам в гръб. Кой ки да се знае? Някакъв се пише кълвай пикът. Пикачу! Защо съм толкова слабко да го пикам? Защо? Кълвай Пикачу, хакер! Какво лади, май? Ама аз, защо снимам, бе? И хора, виждате, докарвам само 15 FPS, докато снимам. Аз не ще играя с 1 FPS, докато ме убиват. Не, че сега не си играя с 30. Как е доста? Аз ще их само запали и пак докарвам 5 FPS, докато нямам. 5 FPS, баба може да докара на таблета. Не, да скъпса. Тя на таблета не може да докара и 6 FPS, докато сня. Не знаеш какъв таблет има? Баба, Кани. Не знаеш колко ми тука. Аз влязам в някакъв сървър. Ще играя... Старос. Клипа може да е сигурно 6 минути, ама... Телевизора ли ви е пуснат, Еди? Не. Има някаква книга.
Да, пуснати, ама в смисъл не е пуснал звука. Какво? Пак той е Христо някакъв с скина на Хеван. Как се пише? Раци? Да. Това е хакер. Репусни го, аз го репусни. Защо? Кажи им мишки. Аз не мога да бъда мега бега. Дори да играя 100 години в PvP, пак няма да се мега бега. Еди, чуваш ли? Чуваш ли? Ко? Как цъка? Цакам, да, ти цакаш. Не цъкаш, ти цакаш. Бай. За какво да излязат? Аз не видяла в този сервер. Хора? И мисля това да ми е последното скачане на PvP за клипа. Еди, сега ще имаш ли едно канал? Може. Аз не ще да снимам. Да не си натоварвам повече компа. Аз първо малко ще поиграем, така после ще снимам. Защото няма компа. Малко е бос. Нещо shift цъкна капо. И мисля това да е за края на клипа. Това беше всичко от мене. И... Чао!